Господин Плевнелиев, как изглежда фигурата на българския президент днес? Как я виждате вие? Как трябва да изглежда държавния глава след 14 ноември? Много е важно да познаваме Конституцията и не просто само думата, а духа, защото тя е правена от едни големи държавници. Ползвала е най-доброто от опита на демократичните държави. И аз вярвам, че Конституцията на България е здравата основа, на която да стъпим. И разбира се, върховенството на закона. Всички искаме да сме свободни, но не можем да бъдем свободни в хаоса. Трябват правила, трябват ред. Трябва да спазва Конституцията. Какво казва тя с държавния глава? Той представлява, но не управлява държавата. И от тази гледна точка той представлява всички. Той е президент, който представлява единството на нацията. В нейните различия, но единството. Той е най-доброто лице на държавата пред света и във вътрешно-политически план трябва да бъде символ на стабилност, символ на надграждане, символ на дългосрочните приоритети, символ на институции и на правила. Е, това трябва да бъде държавния глава. Искрено се надявам, че хората ще гласуват на следващите избори проактивно, няма да гласуват просто против, защото много често бяхме свидетели на това. Ще се замислят и ще гласуват за този от всички кандидати, който може да надгради демократичните институции, който може да представлява всички нас. И Левски, и ЦСКА, и левите, и десните, и протестиращите, но и не протестиращите. Президент на всички българи. Това казва Конституцията. И разбира се, президент, който да бъде едно добро лице на България по света, да работи за нейното добро име и репутация. Вие оставате в, така споменахте, доста успешен бизнес. Бизнес отношенията ви с Германия, как съчетавате с нагласата си спрямо Съединените щати? Има ли някакъв разрив там? Да. Знаете ли, за мен Германия е втора родина. В смисъл, отидах там по дънки, скъсани дънки, нямах пари, нямах нищо. И Германия ми даде всичко. Тя ми даде, видях едни работещи институции, видях как дори и на най-бедния, и на най-странния човек може да се помогне. Започнах собствен бизнес. Между Европа и Съединените щати започва да има вече много пукнатини. Въпросът ви е много ясен. Виждам ги в дълбочина, защото пътувам много до Съединените щати и разбира се, пътувам и много до Германия. Виждам разликите. Притеснен съм, че Евроатлантическия съюз не е това, което беше. Бил Клинтън го каза на времето, икономиката глупако. Икономиката е в основата, ако щете на успеха на обикновения човек, ако щете в успеха на нашите перспективи за просперитет и развитие. И Германия и щатите искат една успешна и просперираща България. Но не, те не ни разбират и ни виждат и са притеснени, че ти се потапяме, нямаме план, нямаме посока. Не знам колко правителства още трябва да се сменят в това чисто по политическо, политическо, популистско противопоставяне, вместо да седнат и да направят това, което в момента в Германия се правят пред очите ни. Идват избори. Направете това, което правят германците. Защо трябва да измисляме топлата вода? Да, народът вкара 6 политически партии в парламента. Окей. Какво правят тия политически партии? Всяка една от тях търси диалога с другите. Диалога с другите. И можем да заблуждаваме много младите хора за това, кой какво бил правил за младите хора. Но нека да видим кой направи добре платени работни места за младите хора, така че да видят перспективата да останат в България. Така че да видят възможност. И аз считам, че всички тези стратегически инвестиции, които се случиха в няколко от секторите в България, с които аз толкова много се гордея, че работих като държавен глава, сега бера плодовете на това нещо. Тези индустрии вървят напред. Има толкова много смислени неща, които могат да се свършат. Дайте да ги вършим, вместо да се разделяме, да се цепеме и да се бориме и да се караме един на друг. Каква беше вашата политика спрямо Русия? Имаше ли опити за намеса някаква на руските власти у нас? Не мога да одобрявам тогава, когато се действа с хибридни атаки, тогава, когато се подкопава доверието на гражданите в институциите, включително и в България. Бях единственият политик. Казах го тогава, бях единствения и продължавам да бъда единствения до днес, който, когато видя, че в ден на избори и в ден на референдум, България бе обект на най-мощната кибератака на Балканите, когато някога е правена. Спомнете си много добре през 2015 година,
Аз бях единствения политик тогава, който активира абсолютно всички партньорни служби в НАТО и до край се борех, за да разбера кой инициира атаката в ден на избори и референдум в България, когато, спомните, бяха счупени сайтовете на Централна избирателна комисия, на правителството, на президентството, на всички останали. Защото считах, че това е атака срещу българските институции, следователно срещу българската демокрация. И стигнахме до резултата. И това беше групата SOFASI Fancy Bear, която е известна също така като киберзвеното към руското ГРУ, т.е. руското военно разузнаване. Ако можете да се върнете назад във времето, когато се кандидатирахте за президент, бихте ли го направили отново? Да, категорично не съжалявам за това, което направих. Считам, че това бяха едни много светли години. Научих много, разбрах много, бях полезен на българите. В момента моята връзка с българите е изключително силна. Нямам нужда от охрана, нямам нужда от протокол. Хода по улиците, говори си с хората и изключително позитивно. Те са разбрали, видяли и в крайна сметка, знаете ли, да, в политиката е трудно и тежко, но когато получите една добра дума, това е много повече от всичко останало. Защото лично аз вярвам, че човек не прави история с това, което е взел. Той прави история с това, което е дал.